Здравейте, приятели! Може би понякога се питате в трудни моменти, тогава, когато сте изправени пред препятствия, пред нещо, което трябва да преодолеете, на кого да вярвам? На кого да се доверя, за да успея? На кого да се доверя, за да преодолея своето препятствие? На кого, може би, трябва да се доверите според вас на първо място? На себе си, приятели. На първо място трябва да се доверите на себе си. Аз винаги се доверявам на себе си и на моят екип. Тогава, когато искам да постигнем нашите цели. Тогава, когато целта е обща, се доверете на вашия екип. Тогава, когато имате за цел да постигнете нещо, в личен план се доверете и на вашите приятели, на вашето семейство. Тогава, когато се поставите своята цел, се доверете и на себе си. Защото няма човек, който няма шанс да успее. Няма човек, който да не може да прескочи бариера, поставена от човек. Но и няма личност, която да не изпитва трудности по пътя към постигането на своите цели, успехи, на своето щастие. Защо понякога трябва да се доверим на себе си? Защото инстинкта, това, което ни е изградило като личности, това, което ни е направило по-силни, сме самите ние и хората около нас. Може би често сте изпитвали недоверие към вашите приятели, понякога сте се усъмнили във вашето семейство, понякога сте изпитвали трудност да комуникирате и с вашите колеги. Понякога тази причина за вашите трудности може да бъдете и самите вие. Доверете се на себе си, за да видите дали причината не се крие в самите вас. Но тогава, когато сте изправени пред трудности, тогава, когато в личен план всеки човек има моменти, когато му е трудно, когато не може да преодолее дадена бариера, тогава, когато му идва да се откаже, тогава, когато се казва, аз бях до тук, аз приключвам тази игра, отказвам се, заминавам за някъде, сменям работата, сменям попрището на действие. Тези хора трябва първо да се доверят на себе си, защото няма начин да са поели по този път, да са стигнали, например, до трето стъпало от успеха и в един момент да се откажат. Какво им е било по-лесно в началото? В началото винаги е най-трудно. Какво им е било по-лесно, когато са изграждали следващите си стъпки към постигането на целта си? Тогава също им е било трудно. Не може да се откажат в даден момент. Тогава, приятели, съсетете, че трябва да вярвате в себе си. Вие сте личности, вие сте хора. Вие не сте с нищо по-малко от всеки един човек, който познавате. И в този момент вие трябва да се доверите на себе си. Тогава, когато ви е трудно, помислете си какво сте постигнали. Тогава, когато някой се опитва да ви попречи, помислете защо иска да го направи. Може би иска да бъде на ваше място. Тогава, когато имате проблеми в личния живот, тогава, когато имате проблеми в работата, някой колега ви е обидил, някой колега е казал, че е по-добър от вас, по някакъв начин са ви подценили, на спортното игрище някой ви е задминал и вие финиширате втори, тогава трябва да повярвате в себе си, приятели, защото винаги има и следващ шанс. И тогава вие трябва да сте на първа линия. Но за да сте на първа линия, вие трябва да вярвате в самите вас. Вярвайте в способностите си, приятели. Вярвайте в това, което сте постигнали. Не забравяйте трудностите, през които сте минали. Вярвайте в това, че всеки един човек на тази земя има потенциал. Пуснете се телевизора, вижте колко успели хора има. На никой от тях не му е било лесно. Или може би на част от тях. Някой е помогнал, но при повечето е било по трудният начин. Те са минали вашият път. Не си мислете, че вие не заслужавате да минете по него, за да стигнете до вашия успех, но вярвайте в самите вас. Защо трябва да вярвате във вас? Защото няма по-добър от самия вас, когато е тръгнал по дадената цел. Няма по-добър от самия вас, когато искал да направи щастие. Няма по-добър от самия вас, когато искал да постигне успех, чертайки пътя по него. Към този успех вие сте минали поредица трудности. Не трябва да се отказвате, за да постигнете своят успех, но трябва да вярвате в себе си. Няма по-силно нещо на тази земя от човека. И човека е човек, защото прави грешки. Когато правите грешки, вие ставате по-добър, защото се учите от тях и вървите напред. Но трябва да вярвате в самите вас. За да повярват хората около вас,
във вашата цел, във вашата идея, във вашите предложения, във вашето мнение, във вашия глас, във вашият успех, в това, което правите вие за тях, което правите за света, трябва първо да повярвате в себе си. Това ви прави силни и устойчиви и непоколебимо успешни по пътя към успеха. Но трябва да повярвате на първо място в себе си, за да повярват другите във вас. Ако искате да бъдете щастливи по някакъв начин, повярвайте се, че може да постигнете щастието. Ако искате да обичате, повярвайте, че може да обичате. Ако искате да сте успешни, повярвайте в успеха. Ако искате да бъдете шампиони, повярвайте и мислете като шампиони. Вярвайте в самия себе си, за да повярват приятели и другите във вас. И помнете, няма по-силно нещо от човекът. А това ни дава правото да вярваме, че всеки един от нас е достатъчно силен, достатъчно непоколебим, за да постигне своята цел, вярвайки в себе си да върви напред и да вярва, че само небето му е граница. Защо да го вярва? Защото наистина е така. Няма лимит на вашите възможности, приятели. И самите вие знаете, че може да постигнете всичко, защото вярвайки в себе си, хората, вярвайки в вас, ще направите светът по-добър, обществото по-доверчиво към хора като вас, които са успели, гледайки напред, не давайки никога стъпка назад и мислейки за успехът. Успехът, който вие заслужавате, приятели, защото вярвате. Вярвайте и бъдете себе си. Ако имате нужда от подкрепата, която определено може да получите от приятели, познати, семейство, роднини, колеги, ако имате нужда от тази подкрепа, потърсете. Ние също сме навсякъде винаги с вас. Национално сдружение Младежки глас седи зад вас, приятели. Ние нямаме лимит на мисленето за успеха и потенциала на младите хора и на обществото. И затова ще ви подкрепим тогава, когато е необходимо, във всеки един момент, по всяко едно време на денонощието, за да повярвате в себе си и във вашия успех. Потърсете ни в цялата страна. Национално сдружение Младежки глас над 10 години вярва в младите хора и инвестира в техния потенциал и ви прави по-силни и по-успешни. Затова сме най-мащабната организация в България. Ние повярвахме на младите хора. Ние повярвахме на обществото, което трябва да бъде по-силно в името на следващото поколение. Потърсете ни и ние ще ви помогнем. Но вярвайте в себе си, приятели. Няма по-силно нещо от човекът и няма по-силен човек от самите вас.